Здравейте! Днес ще се отправим на едно много специално пътешествие, за да проследим ролята на омега-3 масните киселини в живота на жената, от самото му начало до зрелостта. Само се замисляте за дълбочината на тези думи. Те ни напомнят за една неразривна връзка и подчертават колко е важно здравето на жената още от първия миг. И съвсем естествено, нашето пътешествие започва от самото начало – бременността. Периодът, в който здравето и храненето на майката буквално изграждат основите за бъдещето на детето. Това е наистина ключово да се разбере. Всичко, абсолютно всичко, което плода получава като омега-3, идва директно от майката. Тя е единствения източник. А сега вижте този стряскащ факт. Едно американско проучване показва, че бременните жени приемат, представете си, едва 1/5 от препоръчителния дневен прием на омега-3. Само 1/5? И защо това е толкова важно? Ами ползите са огромни, както за бебето, така и за майката. От правилното развитие на мозъка на плода до намаляване на риска от сериозни усложнения като преждевременно раждане или гестационен диабет. Това е въпросът, който всяка бъдеща майка трябва да си зададе. Защото природата е такава, че бебето ще си вземе нужното. Но на каква цена? Често пъти за сметка на запасите в мозъка на самата майка. И ето до какво може да доведе този дефицит. Около 20%, това е 1 на всеки 5 нови майки, развива следородилна депресия, а проучванията все по-категорично свързват това състояние именно с ниските нива на омега-3. Добре, след като положихме основите, нека видим какво се случва по-нататък в годините на растеж, от детството през бурните хормонални промени на пубертета. Тук виждаме целият път на женското развитие като една карта. От невероятният растеж на мозъка в най-ранна възраст, през когнитивното развитие в детството, до търсенето на хормонален баланс в пубертета и след това. Тези данни, честно казано, са доста тревожни. Омега-3 индекс от едва 4%, това е далеч под оптималното ниво, точно в годините, когато мозъкът се развива най-интензивно и се градят основите за учене. И тук има добри новини, особено за родителите. Науката показва, че адекватният прием на омега-3 може реално да помогне за по-добра концентрация, поведение и дори за уменията за четене при децата и тийнейджърите. Пубертетът – това е един бурен период на хормонални промени. И точно тук омега-3 може да се окаже един невероятен естествен помощник за балансиране на хормоните, за облегчаване на менструалните болки и дори при хормонални мигрени. И така от бурите на пубертета преминаваме към следващия етап – зрелостта. Тук приоритетите се променят, а фокусът пада върху плодовитостта, настроението и цялостния баланс. Ето един факт, който често се пренебрегва. Около 15% от двойките се сблъскват с проблеми с зачеването. И знаете ли, храненето и по-специално омега-3 играе огромна роля за плодовитостта и при двамата партньори. Чували ли сте за уста черва мозък? Звучи сложно, но всъщност е една невероятна комуникационна мрежа в тялото. Омега-3 подхранват добрите бактерии в червата, а те от своя страна помагат за производството на хормоните на щастието, серотонин и допамин. Ето защо омега-3 е толкова важен и за доброто настроение. Стигаме и до менопаузата. Етап, който често се възприема с притеснение. Но всъщност това не е край, а преход. И с правилните инструменти този преход може да бъде много по-лек и дори овластяващ. И ето няколко съвсем практични стъпки, които могат да направят огромна разлика. Първо, да се погрижим за нивата на омега-3, за да облегчим горещите вълни. Второ, да подкрепим костите с важни витамини. И трето, разбира се, да останем активни. И така, след като преминахме през всички тези етапи, до какво се свежда всичко? Коя е общата нишка, която ги свързва? Всичко е въпрос на баланс. Представете си го като везна. От едната страна са омега-6 масните киселини, които в излишък насърчават възпалението, а от другата са нашите герои – омега-3, които го потушават. Целта е да постигнем хармония между двете. И хубавото е, че това не е просто теория. Има начин да измерим този баланс в тялото си. Нарича се омега-3 индекс. Той ни показва какво е съотношението в нашите клетки, като целта е да достигнем и поддържаме ниво от 8% или повече. А това не са просто цифри и данни. Това са реални човешки истории.
История от практиката на гинеколог за по-спокойни бебета, за сбогуване с бълкоуспокояващите, за сбъднати мечти за дете, за излекувани хронични състояния. Това е реалното въздействие. Искам да завършим с тази красива индианска поговорка. Тя напълно преобръща представата за женския живот. Това не е път на упадък, а пътешествие на натрупване на сила, мъдрост и осъзнатост. Така че, в крайна сметка, всичко е в нашите ръце. Здравето е поредица от малки ежедневни избори. Въпросът, с който искам да ви оставя, е: коя е онази малка стъпка, която може да се направи още днес, за да се подхрани тялото и да се поеме по този път на силата?